После Левски, нали, Левски стана носител на купата, обаче Левски Спартак. Левски Спартак. Много държа да казвам Левски Спартак, защото Левски е до 22 януари 69 година. До тогава има Левски. След това е Левски Спартак. И след това да, финала 71 година. Чакай, Левски Спартак не го признаваш за съвсем... наследник. Левски Спартак. Разбира се, че е наследник, но Левски Спартак не е Левски. Да се разберем. Нали. Левски, с това, което левскарите искат да бъде Левски, е до 69-та година. Оттам нататък вече не по вина на Левски, Левски не е Левски. А в днешно време какво е? Нещо време е нещо друго. Нещо съвсем друго. Левски не може да излезе от времето. Като казвам Левски, нали, не става про за Васил Левски. Разбира се, за футболния клуб. Става за футболния клуб и изобщо за такова. Няма как Левски да излезе от времето, няма как Левски да излезе от действителността в България, както се видя Левски през 2006 година, когато наистина постигна много големи успехи, как се видя, че в цялостната обстановка тези успехи, разбира се, с любезното съдействие на самия Левски, се разтвориха за около една година. Една година след колосалния успех дойде Тампере. Тампере и Юнайтед, да. Тоест, това е доказателство за тезата, че Левски не може да бъде някакво такова химерно, би го нарекал как утопично явление, което, нали, най-вече в идеологически и в морален план да задоволява левскарите и същевременно да твори спортни успехи, в частност футболни успехи. Такъв филм не може да се прожектира и затова, като казвам Левски вече не е Левски, имам предвид, че в България изобщо на днешно време клуб с традициите на Левски не може да съществува така, както е съществувал 50, 60, 70 години. Както го искаме ние. Със собствени юноши, ама те да бъдат и най-добрите, като Гибона и като Боби Михайлов и Ники Илиев, да не се връщаме към 60-те години. Пък и да печелят на всеки 2-3 години по един дубъл, пък и да се представят до четвъртфинали в европейските клубни турнири, тая работа и да имаме 7 национали. Тая работа не може да стане. И затова казвам, че хем е Левски, хем не е Левски.